Господи, слава Тебе за ними, Тебе и благодарим и учени за мир, что снова на лице на молитва. Аминь. Благодарим и Ти, Господи, что Ти даде сили, за дойде ми. Аминь. Да Ти се поклоним, да Ти се помолим, да общуваме молитва си, да говорим за Твоето вечно Слово, в което има дух и живот, да се молим за нашите болни брати и сестри, които не могат да дойдат, които са далеч от тук. Ние те молим, Господи, за всички брати и сестри, които ще ни чуят. Тогава, когато ни слушат, молим те да ги посетиш със сила отгоре, да ги цериш, да ги помилваш, да ги обадиш. Амин. Молим те за брат Мирослав, Господи. Молим те, опази го от тия учители, които той е болен. Моли го кръка, върти се на ляво и те по два часа му проповядва там. Над главата му. Моля те, тия учители да ги отстраниш от него. Той ми бой неудобно. Той чита, че не трябва да ги обижда, но те настояват децата му и той втори път да се кръсти и да го вкарат под проклятие. Моля те да му дадеш сили и да им каже, моля ви се, оставете ме, не извинете повече тук, в тая ерес. Некой беше казал, един брат, че неудобството е много голям грех. И ето той от неудобство се мъчи, слуша ги и не смее да им каже отивите. Моля те да го помилваш, да го изцериш, да го изцериш крака, но да бъдеш твърдост, да отсичаш, да отрича всяка ерес, защото при всеко приемане на такива човеци и на такива ретици, болестта му ще се върне обратно. Защото вярвам, че Неговото заболяване е чисто тук. Ние те молим и този демон да бъде свързан и отстранен от тялото на брат Мирослав. Молим и Ти за Кристина. Свързана е също, Господи, от чисто. Моля Те този демон да го смъвреш, да го свързиш и да отклониш това нещастно семейство. Господи, смени се на сестра Розалия. Молим Те за Любомила, развържи я, освободи я и изцели я. Господи, ето Ти си казал, че забраняваш чрез Святия Дух, чрез апостол Павел, жена, да говори в църква. А Ти виждаш какво става, колко пъти имаме скандали с тия жени. И ние Ти молим, Господи, да им говориш директно на тях. Да се свестят, да се упомнят и да не се обаждат в църквата и да не създават върху Ти и храмовете. Молим Ти да простиш на уния, които ни хулят, които ни клеветят, които ни предават, които ни осъждат. Господи, помилвай ги и Те молим и за всички пастири, учители. Господи, разбираме, че много от пастирите са под проклятие, защото проповядват повторно кръщене. А ето има текст в тия събори, че онзи, който проповядва повторно кръщаване, да бъде отлъчен, да бъде извергнат, да бъде анатема. И така са попаднали под проклятие добри проповедници, които заради своите устави, заради желанието да имат последователи, Господи, се съгласяват и проповядват това повторно кръщение. Ние Те молим да ни простиш на нас и на всички ние, които са ни подлагали да се кръщаваме втори път, без да си даваме сметка, че оскърбяваме Святия Дух. Оскърбяваме името Ти, Господи, оскърбяваме действието на Божия Дух върху нас. Молим Ти да помилваш и всички свещеници, които не вярват във възкресението на мъртвите, да се опомнят, да се спестят, за да не погинат душите. Молим Ти да ръководиш това събрание, души святи, да ни помилваш, да ни цериш, да ни простиш греховете, да ни изпълниш с благодат и сила и да си отидем от тук изпълнени с Твоя мир и с Твоята благодат. Амин. Значи, чувал съм, че
че някои вярват, че дядо Мраз е Святия Дух. И виждам тази сестра, която колеше с теб в събота и пред нея един огромен, може би 3 метра дядо Мраз. Няма дядо Мраз. Дядо Мраз. Няма да е, но някои вярват. Да, да. Но не го проведа. Аз знам, че сестрите, ами нищо, нека децата, не ги учете децата на дядо Мраз. Това е лъжа към дядо Мраз. Идва от Лаптан, от Пландия, къде беше. Измислена лъжа, нали, да заблуждава децата. И видяхте резултата от Хелоуин. Нали, вчора я видяхте резултата. Еми, 150... Искам да ви припомня нещо. 150 души загинаха в село. 150 души загинаха в село. 150 може и повече, защото някой си чест, да види, знаеш къде. Къде? Да, в Индия падна мост и там. Който? Ноти, върху дрехите си, върху обувките си, черепи, хрости или скелети и празнува своя празник, отваря тялото си, дома си за дух на смърт. Ето го, той е дух на смърт. А той тук в България имаше, беха обърнали една къща на ужасите и излизат скелети такива от ковчези и плашат хората. Ами няма да успеят, ама 710. Това е лати беден грешник. Ой, лати беден грешник, чуй, Исус, как те зове, как до всеки лакутешник иска радост да даде. Ти же и кръвта си той трогал.
Yeah.
продължаваме втората част с 14 глава. Марко. И като изпяха хвалетна песен, излязоха на Елеолската планина и каза им Исус: всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ, защото писано е: ще поразя пастира и ще се пръснат овците. Но след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея. А Петър му рече: дори всички да се съблазят, аз обаче не. Исус му каза: истина ти казвам, че днес в тая нощ, преди петел от вас да пропее, ти три пъти ще се отречеш от мен. Но той още повече настояваше: как, ако трябва дори и да умра с тебе, няма да се отрека от тебе. Същото казвах и всички. Прохождат в едно село, наречено Гецимания, и той казва на учениците си: поседете тук, докъде се помоля. И взима със себе си Петра, Якова и Иоанна и почва да се ужасява и да тъгува. И рече: душата ми е прескръбна до смърт. Останете тук и бъдете водни. И като се по-далечи, падна на земята и се молеше да го отмине тая чаша, ако е възможно. И казваше: Ава, Отче, за тебе е всичко възможно, отклони от мене тая чаша, но да бъде не както аз искам, а както ти. Дохожда и ги намира, че спя. И казва на Петър: Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да постоиш буден? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта немощна. И пак като отиде, помоли се и каза същите думи. И като се завърна, намери ги пак да спят, понеже очите бяха натегнали и не знаеха, що да му отговорят. И дохожда трети път и ми казва, и им каза: спете, проче, и почивайте, свърши се, дойде часът, ето Син човечки се предава в ръцете на грешници. Ставайте да върви, ето приближи се оне, който ме предава. И ще прочетеме молитвата, която той се е помолил в Гецимания, която е записана от апостол Йоан в 17 глава. Това като каза Исус, дигна очи към небето и рече: Отче, дойде часът, прослави сина си, за да те прослави и син ти. Според както си му дал власт над всяка плът, да чрез всичко, що си му дал, да даде тя живот вечен. А вече живот е това да познаят тебе единного истинного Бога и пратението тебе Исуса Христа. Аз те прославих на земята, свърших делото, що ми бе дал да изпълня. И сега прослави ме ти, Отче, от тебе, самият със славата, що имах от тебе, преди свят да бъде. Яви твоето име на човеците, които си ми дал от света, те бяха твой и ти ги даде и спазиха твоето слово. Сега разбраха, че всичко, що си ми дал, е от тебе, защото словата, които си ми дал, предадох им ги и те приеха и разбраха истината, че съм от тебе излязал и повярваха, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не за цял свят се моля, а за тях, които си ми дал, защото са твои. И всичко мое твое и твоето мое. И се прослави в тях. Не съм вече в света, но те са в света и аз и да пред тебе, Отче святи, опази ги,
в Твоето име тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Когато бях с теб на света, аз ги опазих в Твоето име. Оние, които си ми дал, опазих и никой от тях не погина, освен погибелният син, за да се сбъдне писанието. А сега и да пред тебе и казвам това в света, за да има в себе си моята радост пълна. Аз им предам Твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от него. Освети ми чрез Твоята истина. Твоето слово е истина. Който ти, както ти мене прати в света, и аз ги пратих в света, и за тях аз посветих себе си, та и те да бъдат осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за ония, които по тяхното слово повярват в мене. Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, та и те. Да бъдат в нас едно, та да повярва светът, че ти си ме пратил. И славата, която ми бе дал, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. Аз съм в тях и те в мене. И ти в мен. И ти в мене, за да бъдат в пълно единство и да запознае света, че ти си ме пратил и си ги възлюбил, както мене възлюби. Отче, тия, които си ми дал, желая и те да бъдат с мене там, дето съм аз, за да гледат моята слава, що си ми дал, защото ме възлюби преди свят да се създаде. Отче праведни, светът те не позна, но аз те познах и ти я познаха, че ти си ме пратил. И явих им Твоето име и ще явя. Та любовта, с която си ме възлюбил, в тях да бъде и аз в тях. Амин. Амин. Само нещо искам да тук да припомна. Първо, Исус се моли всички негови последователи да бъдат едно. За съжаление, врагът е успял, е успял да раздели църквите. Православни, католици, протестанти, баптисти, методисти, промешани, не знам какви. И всеки се мисли, че е праведен, отхвърля другите, не иска да общува с другите. А защо е там? Защото се явили хора, лъжи христи, които са вмъкнали пагубния и са отклонили християните от чистото и пълно Христово Евангелие. И всички проповядват, че точно те са апостолските приемници, че точно те проповядват пълното и чисто Евангелие, обаче всички се отклоняват. И всички се отклоняваме, и ние, разбира се, понякога и за това. Благодаря на Бога, че понякога Господ ни изобличава. И сестра ми, като прочела много бързо книгата «Отклонението», казва, хубава книга, ама хората ще намразят. И към има, нека ме мразят, а и също намразят. Некои ще те намразят, защото некои не обичат да им се говори истина. А не само за това, а защото тук Исус се моли и казва и светът ги намраза. Аз им явих словото ти, а света ги намраза. Защото преха това слово. И затова хората ни мразят. А защо ни мразят? Защото светът
се командва от княза на този свят. А княза на този свят е антихриста. И затова хората, които мразят християните, могат да бъдат сигурни, че са антихристи. Но много често войната е такава, че антихриста действа много хитро и той произвежда мразещи християни. Християни, които се научават да мразят. Да мразят, защото някои хора палят свещи. И това и пречи, защото палят свещи. А сега ги слушах, не знам за кой беше, къде беше, че ще в Германия или Франция, че ще имат режим на тока. В Украина. А? В Украина. Може би цяла Европа. И питат хората и така, ами ще си купиме свещи, ще се осигурим със свещи, за да може. И тия, които падат свещи, вече те са големи грешни. Това са идолопоклонни. Не са идолопоклонни. Други ги мразят, защото имат домовете си икони, имат образите на Божието домочадие. Нали, на Исус Христос, на Сева Мария, на апостолите, имаме ги по стените и ги мразят за това, че имаме, видеха едно семейство художници, от племен мисля човека, като го знаха в пол, ау, брат Петър, ние не сме знали, какво е? Ма какво е това на стената? Вика, вие не знаете ли, вие сте художници, брат. Ма това вика идол, бе, ма какъв идол, бе? Исус Христос, Гециманската градина, нали? Моли се, седнал е там редика, и викам, вие чувате ли си какво говорим? Какъв идол, бе? Други пък е страх и хунят и не знаят какво правят и казват, само ние сме правили. Ние, които се кръщаваме след 18 години и дошли при брат Мирослав едни такива учители и той ги попитал, добре, ако сина ми е на 17 години и стане катастрофа и загине, какво става с него? Той не е кръстен. Те мълчат. Какво ще стане, като не е кръстен? Той е отстранен от Бога. Без да знаят и да си дават сметка, че това е решение на КПСС и на БКП. Има специални такива конгреси, на които решават, че човек, като не е навършил пълнолетие, не е станал пълно, да не се кръщава. И то се изпълнява. Преследват се свещеници, преследват се пастири, но някои свещеници и някои пастири стават агенти на държавна сигурност и започват да изпълняват техните поръки. И някои от тях пък лежат на това убеждение, че те са кръстени със Святия Дух, един път запечатани и говорещи със Святия Дух, те вече си си осигурили, нали? Осигурили са се Небесното Царство. Но дали е така? Тук искам малко да се спра, защото много се говори по тия въпроси. Аз съм за кръщение със Святия Дух. Аз съм за изпълнение със Святия Дух. Това е неща, които в педесатните църкви, в него много църкви, които идват от Америка, се злоупотребяват с това кръщение. Много хора си мислят, че след като са проговорили на език и говорят на непознат език, те са си осигурили вече жилище в Небесното Царство. Но аз ви казвам, тук говоря Божия храм, познавах 4 евангелски пастири, които говореха на езици, единия даже тълкуваше, и когато те си преминаха, вярвам, че Господ ми откри, че нито един не можа да влезе в Небесното Царство. Те говореха на непознати.
Какво се случва? Какво се случва с това говорене на непознат език? Това е дарба от Святия Дух. И не само говоренето. Но нито една дарба не ти осигурява жилище в Небесното царство. Нито една. И пророчество, и изцелителни дарби, и каквито и да са, не ти осигурява Небесното царство. Небесното царство ти осигурява само Господ Исус Христос. Ако изпълниш Неговата заповед, да обичаш Бога и ближния както себе. Какво става с един кръстен със Святия Дух човек, който извърши смъртен грех? Какво прави той тогава? Примерно изневери на жена си. Какво става с този човек? Той обича ли Бога? Не. Какво казва Исус? Само ако погледнем жена с пожелание, вече сме прелюбодействали. И какво казва още? Ако ме любите, ще палите моите заповеди. Мнозина от вас ми казвате, Господи, Господи! И мнозина ще ми кажат в съдния ден. Махнете се от мен, които вършихте беззаконие. Какво се случва с един кръстен със Святия Дух, когато извърши смъртен грех? Губи спасението. Той демонстрира, особено когато го извърши съзнателно, той демонстрира, че не обича Бога. Защото Бог му е казал да не греши. И той демонстрира, че не обича ближния си. Ако той е изневерил на жена си, обича ли е и като отишъл да изневери? Същото и обратно и са жените. Обича ли мъжа си? Та, когато отива и го изневеря. А какво се получава? Масово явление. Когато отиде ви при болните и биде изневерили на мъжа си, изневерили на жена си, изневери. Масово. Не се е счита за грех. Какво се случва, когато един мъж или една жена, която са кръстени със Святия Дух и изневери на мъжа си или на жена си? Той демонстрира, че не обича Бога и не обича жена. Не обича Бога, не обича и ближния. И тогава той продължава да говори на непознат език и си въобразява, че говори с Бога, но Бог го няма там. Тогава той става мед, що звънци, и кимвал, що дрънка. Той става само един мед, който дрънка и няма защо. Защото Святия Дух го няма там, където има грях. Там, където има грях, греха вони. И Господ, ако отиде там, знаете ли какво ще става? Ако там е Святия Дух, грешника ще изгори. Защото Бог е огън, който поява. И затова такива хора си говорят на език и се заблуждават, че нямат проблем. Че като поговорят малко на език, греха им е простен и те са пред Бога, са чисти и свят. Какво трябва да направят такива хора? Трябва да изповядат греха си. Трябва да го оставят. Трябва да се покаят, да се променят, да го оставят и повече да не изневеряват и да не грешат. Но те си казват, сега ще поговоря малко на чуш език и после нямам проблем. Това е една голяма заблуда в целия 50-тен свят. Те се заблуждават, че като поговорят малко на език, готова работата. Не е готова. И аз отивам при 50-ти пастири, защото Господ ме праща. И да им кажи, да изповядат греховете си един на друг. Защото ще ги изтребя. Ние не сме православни, за да си изповядаме греховете. Ние не сме католици. Ние не сме, няма да си изповядаме. И като няма да си изповядате греховете, къде отивате? Така че оние, които говорите на непознат език, не се заблуждавайте, че като извършите смъртен грех и като поговорите малко на непознат език, проблема ви е решен. Не е решен. Трябва да изповядате греха си, да понесете срам за това, което сте направили, да го оставите и да не го повтаряте.
Казвам ви това, защото 90% от хората, които бяха изцелени от рак, 50-ти християни, изповядаха пред мен, че са издебрявали на мъжете и на жените. И са си им образявали, че като говорят на непознати езици, Господ ще им прости. Че като говорят на непознати езици, Святият Дух говори от устата им. Това не е вярно, това е лъжа. Запомнете го това. Това не е вярно. Той, който говори на непознат език, му се дава такава способност, такава дарба да говори на непознат език. Същото става и другите дарби. Дарба и царение. Вече съм ви казал. Аз съм уверен, че Юда Искариотски е имал дарба на царение. Той отишъл с още един от апостолите, полагал ръце за болни, болните са оздравявали, гонили бесове, бесовете са го слушали. И след това знаете какво стана с него. Знаете какво стана с него. Затова не дейте да разчитате на дарбите, нито на говорени езици, нито на изцелителни дарби, нито на пророчества, защото знаете какво става и с пророците. Валаам беше голям пророк, той предсказа Битлеемската звезда. Той предсказва и издигането на Господ Исус Христос с власт в Израел. И какво стана с него? Даде един нечестив съвет и в резултат на този съвет бяха избити 23 000 израелтяни. И затова не дейте да разчитате на дарбата, не дейте да разчитате на служението, не дейте да разчитате на говорене на езици, защото когато Святието го няма в тебе, може да си говориш колко си. Другото отклонение, вече ми го казах, слушах баптистки проповедник, който казва, има пак обратната страна срещу езиците, има на планетата 600 милиона християни, които говорят на непознати езици. 600 милиона. Но ние знаем, те знаят, братите баптисти, че тия езици не са от Бога. Че не са от Бога. А защо знаят? Защото на Петдесетница, когато апостолите и святите жени говореха на непознати езици, тези езици непознати, другите ги разбираха и казваха как ние, които сме от Египет, Кападокия, дори е имало хора от Ниневия, говорят на нашите езици. Как те, тия галилеяни, говорят, езиците са били разбираеми. Но миналия път ми прочетах този стих, това е 14 глава, 1 Коринтяните, 2 стих, когато някой говори на непознат език, той говори тайни на Бога и никой не го разбира. Ето този стих изобличава тия братя баптисти. И се хващат за нещо и почват да обвиняват другите. Затова, братя баптисти, помислете по този въпрос, защото грешите, като обвинявате 50-ти, че говорят от дявола. А това може да е да похвалите Святия Дух, защото дявола не е дал дарбите на апостолите да говорят на нови езици. Бог им дава дарби. Също и те, Бог им дава тия дарби, всички дарби. И така да бъдем едно. Това ще бъдем едно. Когато приемем цялото слово. Не половина. Не само това. Какво правят? Сега, има един голем корифей в 50-то движение, Уилям Макдоналд, който е на много голяма почет в 50-те среди. И той говори верни работи, но говори и лъжи. Уилям Макдоналд говори лъжи. Той казва, че Дева Мария е родила още 4 синове и още толкова дъщери.
И тия хора се фащат за тая лъжа и я проповядват и попадат под фръкат. И попадат под фръкат. Освен това, той казва и нещо друго. По време на апостолското време, когато апостолите тръгнаха да проповядват Евангелието, тогава ставаха и чудеса и знамения, ставаха и царени, имаше пророчества, ставаха. И днес може някъде да се случи некой да говори език, некой да има пророческа дарба, некой да бъде употребен като дарба на изцеление, но тия дарби изобщо повече не са необходими. Тия дарби не са необходими. А какво е необходимо? След като ние имаме в съвършен би написано Божието Слово, няма нужда от дарби. А защо няма нужда от дарби? Много им харесва на някой да няма дарби. Ами защото тия дарби изобличават еретиците, тия дарби изобличават предатели. Изобличават предатели. Сега може да ви излезне самохвалство, но ето мен Господ ме изпрати пред няколко пастери, един служител в Баптистката църква, за да им кажа: пастирю, ти си информатор на Държавна сигурност, ти си информатор в доброволни отряд, а пък ти идваш от Баптистката църква, за да отидеш при оне пастир и да докладваш кои хора са били днеска на събрали в Баптистката църква. Покайте се, защото Бог ви дава срок, един месец. Ако не се покайте, ще ви изтреби. Настъргнаха срещу мене. Откъде ги знаеш тия работи? Откъде ги знаеш? Ти си човек на Държавна сигурност, за да знаеш кои са информатори. И бързо ми изкълъпиха нещо и ме пратиха в болницата. И после ги питам сестрите и братята от Батистската църква, от 50-та. Абе, вие защо не дойдохте да ме видите? Нали Исус казва, болен бях и нито един от вас не дойде да ме види. Абе, защото вика, казаха, че ти си станал агент на Държавна сигурност и затова Бог те е поразил. Добре, но знаете ли какво стана с тия четири пастири? Един след друг си заминаха. И след всяко техно заминаване идваше в съня ми един ангел, който ми каза, не можа да влезне в небесното царство. Не можа да влезне в небесното царство. Четирима от тях говореха на непознати езици. Един от тях тълкуваше. Не можаха да влезнат в небесното царство. И каква полза? А тия езици и тия тълкования ще бъдат пред съда. Разбира се, те ще чакат страшния съд. И там Бог ще прецени. И аз се молих и казах: Господи, ма моля ти се за тия хора. Това, което мене са ме предавали, аз ни прощавам. Сигурен съм, че и сестра ми ми прощават. Сигурен съм, че и другите братя, които са ни предавали, и те им прощават. А те са проповядвали. Те са служили на тебе. Те са имали дарба да говорят езици. Те са имали да тълкуват. И изцелителни дарби. Моля ти се, смири се за тях. Те заслужават. Знаете ли какво ми отговори? Никой от тях не е ощетен. Всички те са получавали заплати, а някои и са пенсионирани. За тая дейност, която са проповядвали, са получавали заплати. А са и пенсионирани. Не са ощетени. Но за предателството наказанието е смърт. Ако не се покаят. И сега, тук Димчо ми показа едно решение на някакъв Вселенски събор, че когато един човек отстъпи от вярата, когато стане предател, когато стане еретик и проповядва лъжливо учение,
Той трябва, ако иска да се спаси, да се покръсти. Ама може да е кръщаван пет пъти. Той трябва да се покръсти. Да отиде при свещеника или пастера и там да каже: аз бях еретик, аз бях предател, аз бях, и тогава дали църквата да го възстанови отново в църквата. А милите братя пастири се наредиха, строиха се и казаха: моля ви се, брати и сестри, ние бехме информатори, моля ви да простите, простете ли, и край. И всичко се оправи. И всичко се оправи, но ме е страх за тия мои приятели, които са били информатори, неки си преминаха, други са живи. Ако спът на тая, ами да, ние бехме информатори и край. И така, бъдете всички едно. Още нещо. Някои, особено повечето от евангелските проповедници и проповядват, че ние не може да прославяме Света Богородица, Майката на Господ Исус Христос, не може да прославяме апостолите, не може да прославяме светиите и мъченици. А вижте какво казва тук Исус в молитвата. Отче, славата, която беше дал на мен, аз я дадох на тях. Аз я дадох на тях. Каква слава им е дал? Да не ги прославя. И не смеят да ги наречат свети апостол Павел, света Дева Мария. Нали? Свети, свети Кирил и Методи, а измислиха. Константин Кирил, философ и брат му Методи, детронираха светиите, детронираха апостоли. Кой ги детронира? Антихристите! Петър, Павел, Петър каза така, Павел каза, кой Петър бе? Петър Велев, Павел Игнатов ли каза? Страшно ли да кажеш свети апостол Павел? Поне кажи, апостол Павел каза. Павел казва така, Петър казва иначе. Какво е това? Детрониране на апостолите. Ама ние не можем да ги прославяме, защото славата принадлежи само на Отца. Освен това, ние не можем да им се кланяме. Ние не можем да им се кланяме, защото поклонението принадлежи на Бога. И там пише, нали? На Господа Твоя Исус каза на дявола: на Господа Твоя Бог да се поклониш и само Нему да служиш. Нему да служиш. Ама на Господа да се поклониш. Авраам се поклони там на царете. А Яков се поклони на брат си Исав. Давид се поклони на Саул и на други там се поклони. И те идолопоклонници. Идолопоклонници ли са тия, които се покланят на апостолите? И на света Богородица. Идолопоклонници ли? Или признават славата, която Господ им е дал? Да бъдат всички едно и да бъдат там, където съм бил аз преди сътворението на света. Това иска Господ, аз, ти, всички ви, да бъдем там, където, за да гледаме славата Му. Една сутрин ли беше, не помна, вечер ли беше, говори, говори на този народ и кажи: внимавайте да не загубите душите си, а да опазите душите си и да гледате и да бъдете там, където аз бях преди сътворението на света и да гледате славата Ми. Това иска Господ. Да гледаме славата Му там, около Него, да бъдем в вечността. И да бъдем твърдо уверени, че така ще стане, ако пазим вярата до край. И ако се каем, и ако се пазим от греха, и ако се пазиме от греха. Това, което иска Господ, е любовта,
с която си ме възлюбил в тях да бъде. И аз в тях. Любовта към Бога. На всяка цена. Да предпочитаме баща, майка, пастир, свещеник, владика, папа, патриарх пред любовта към Бога. А след това любовта и към всички останали. И така ще изпълним неговата заповед и ще съдействаме да се изпълнява неговата. И сега, както ти ме не прати в света, и аз ги пращам в света. Ние отиваме в света. Защо отиваме в света? За да говорим, за да проповядваме, за да благовестваме, за да изобличаваме. За да изобличаваме. Е, ще ни направят. Така е. Обаче, дерзайте, светът ще ви намрази, но дерзайте, аз победи света. И така следващия път ще продължим и ще говорим пак за разпъването на Господ Исус Христос, 15 глава, съда, разпъването, смъртта на Исус, което за нас е важно да знаем, че без тази негова смърт и без вяра в Христовата смърт сме загубени. И така да погледнете това. Пазете се от греха, каквито и дарби да имате, каквито и служения да имате. Пред Бога сте какво? Едни негодни служи на Господа. Това сме. Това сме. Всички до един. Едни негодни слуги на Господ. И направихме това, което бехме задължени да правим. Един ден дойде ми на гости един брат от Бургас. Уважаван брат, познат на 50-та църква Бургас. И преспа у нас, защото на другия ден имаше някакво дело, каза, че има някакво дело, но да ми обясни. През нощта аз сънувам, че много хора вървиме към манастира Света Троица, долу към Арци, изкачваме байра и всеки носи по един кръст. И като излезнахме горе до манастира, се оказа, че това е една, има железна врата и полето е един бял, много красив град. През тази железна врата аз си занесах моя кръст, мина през един прорез, де махаме кръста и отгоре штракна нещо и падна в ръцете ми и пише пропуск за небесното царство. След малко дойде този брат, който беше от Бургас и каза: абе брат Петре, абе дай да намерим един кръст бе, аз нямам кръст. Викам, а къде ти е кръста бе Стефане? Къде ти е кръста? Еми захвърлим го долу ви. И отивай си го вземи там. Всеки ще ти даде кръста си сега. Всеки си дава кръста и му дава пропуск. Къде ти е кръста? Това беше сега. Сутрита му казвам и той казва: абе, от Бога ти е, царе века. Знаеш ли къде съм тръгнал? Отивам на разводно тело. Последно разводно тело. Еми, върни се бе. Абе, имаш син бе, дете имаш. Те паде, върни се, не се разведа. Ще се разведа. Жена му беше красива жена, хубава, добра жена, нали? Не знам характера. Отиде, разведе се и замина някъде в чужбина. Не знам какво става за този човек. Усети си кръста. Тие, които сте го направили и сте се развели, молете се. Господи, прости ми, че си. Но тие, които са го направили, те са
поискали. Овие които партньорите им са казали, нема да ти проста, да ти прощавам. Нали, не искам да се върна при тебе, край, какво можеш да направиш? Нищо не мога да направиш. Но дойде една сестра при мен и казва, брат Петре, от 50-та църква, хората го читат за нищо. Прибрах се вкъщи, вика, и заварих мъжа ви с една ученичка в леглото. Какво да правя? Имаш право да го напуснеш. Исус казва, о, след по-прелюбодейство. Има ли прелюбодейство, имаш право да го. Но знаеш ли кое е по-голямо от това да го напуснеш? Да го напуснеш. А вика, знам, да му пуста. Имате две деца, две момчета. Ще му пуста. И така тая жена му прости. И това семейство се запазва. По-голямото е да му простиш. И затова, брати и сестри, говоря това, за да се пазим от греха и да не разчитаме абсолютно на нищо. Говоря езици, хода на църква, посещавам манастири, нали, хванам се на такива чудотворни и кони, и мощни, и така нататък. Нищо не може да ни помогне, ако не се пазим от греха. Пазете се от греха, какъвто и да е. Пазете се от греха. А съгрешиш ли, веднага става. Така пише Библия. Некой като падне, не става ли? А защо вие християните, той говори в Стария Завет за евреите, защо като падате, не ставате? Защо лежите в калта като падете? Ставайте! Как да станеме? Милост Господи! Милост! Милост! Токато усети, че Бог ти прощава греховете, само жива, казва, ако някой баща заплюе дъщеря си, 7 дни трябва да постне. Ако някой извърши такъв един някакъв грях, трябва да се моли. 1, 2, 3, 5, 6. Не само едно, Господи, съжалявам. Прости ми. Готово. И продължава. Сега, има нещо, което да говорим тук на църквата, защото вече имаме 4-5 пъти, когато стават скандали в църквата и апостол Павел заради един казва, заради горчив корен ще не бъде наказан от цялата църква. Заради горчив корен. Първо искам да ви припомня нещо. Не гледайте това, което е в българска християнска телевизия. Защо? Гледайте го, но четете Словото и вярвайте на това, което е писано в Словото. Защото видях, строили се 10 души пастери и една жена ги помазва. Къде го има това? Коя Библия? Коя Библия го има? Жената да ги помазва пастери. Какво казва апостол Павел до Тимотей? Забранявам на жена да получава в църква. Ако нещо не й е ясно, да пита мъжа си в дома. Но некоя ще кажа, аз не имам мъж, аз съм разведен, аз съм мома. Няма право жената да се обажда в църквата, разберете го. Вие чухте в събота какво стана. Става, застава и почва да говори и да гърми вътре. Абе нямаш право да говориш, бе, не съм ти дал думата. Оттам става друга, тя почва да говори. Какво казва апостол Павел? Ако някой от вас има Божия дух или е пророк, ще разбере, че това, което ви казвам, което ви пиша, е заповед от Господ. Заповед от Господ. Не може да става в църквата и да гърмиш, и да говориш, и да проповядваш. Можеш, ако имаш видение, да го кажеш. Можеш да свидетелстваш за себе си, можеш да свидетелстваш. Ако имаш пророчество, можеш да станеш да
кажеш пророчество. Но, как да го кажеш? С смирение, с покрита глава, смирено, да застанеш и да го кажеш. Но не можеш да ставаш без да ти е дал никакви думата и да почнеш да гърмиш, да говориш, да обвиняваш, да съдиш. Не може! И тия хора ще си понесат наказанието, ако не искат да слушат. Ако не искат да слушат. И затова Святия Дух ми каза, говори, ще се надигна срещу тебе. Ще има жестока съпротива, но ти говори. Е така, е говори. На който му харесва, да слуша, на който не му харесва, не може. Не може жената, извинявайте, че го казвам, да се качва на воля и да става пастирка. На 30 годишна пастирка. Не може. Защо? Защото 7 дни в месеца жената е нечиста и когато се качи на воля, цялата църква става нечиста. И това е работата на Духа на Антихриста. Мерзостта да се стъпи на святото място и да влезе в алтар. Има решение там на Вселенски събори. Може ли жена да влезе в алтара? Не може. Отговорът е не може. Ама може ако е довица, ако е девица, не може в алтара да влезе. Говорим и за православие. Може ли да участва в Господна трапеза, която е неразположена? Не може. Не може, разберете. И много хора са идвали при мен и сестри, казвам, аз не знаех. Ама нашия пастир каза, че може. Нашия пастир каза, че може и че това Петър Велев говори бабини деветини. Точно така е казал пастир. Петър Велев говори бабини деветини. В Новия Завет няма нищо нечисто. Всичко е чисто. Всичко е чисто. Ако Господ го е очистил. Моля? Ако Господ го е очистил. Ако Господ го е очистил, но идват при мене едни младоженци, дават ми покана да участвам. И аз чувам. Не благоволявам в тая сватба. И аз питам колко. В неделя ли е сватба? Ти ще бъдеш ли неразположена? Да. Кажи на пастида да отложите сватба. Добре, ще му казвам. Отива, казвам му и той. Същите думи. Глупости! Това е Стария Завет. Няма проблем. Игнаха голяма сватба, аз ходих на сватба. Там свекър извади един пистолет, гърме там в ресторанта, играха, скачаха, рипаха, тя забременя и след един месец той я изостави и тя си роди сега, сега самотна майка и си гледа детето. Не благоволява Господ в това, разберете го. Какво иска Господ? Да си пазиме чисти, да трепереме, да не оскверяваме Божия храм. Да внимаваме какво говорим. И така, увлекох ли се много? Извинявайте. Сега брат Мирослав беше много по-добре. След една молитва, жена му видяла очите ти светят. Много си добре. Идва там едни 50-ти пастири. Германци някакви или руснаци в Германия. И ги карат да кръсти децата си, да се кръстат втори път. И вика, както бех добре, изведнъж се влуши. И започнаха да ме боли там раната, аз само се върта наляво, надясно. И те продължават, той продължава да проповядва, вика, два часа ми говориха, два часа ми убеждават, там ми говорят. Кажи им, отвори вратата и им кажи, оставете ме, ви хора. Оставете ме, бе. Какво ще спечелят тия братя, ако той си кръсти втори път децата, какво ще спечели? Ще се похвалят, че още 4 души са се прибавили към техното общество. Ще се похвалят. А може и да получат и някаква награда, нали, техните господари. Брати и сестри, да продължаваме да се молим за изцелението на очите на сестра Мария от Първа евангелска църква, сестра Верка. Добре, сестро, ще се молим за очите на сестра Мария.
да се молим и за очите на едно момиченце, 12 годишно, 4 диоптра светлоглезко и още едно 13 годишно, 7 диоптра светлоглезко с ядочица, Господ да ни помила. Сестра Юлия от Плевен ти поздравява, благославя, тя редовно ни слуша, чула е, че обикновено на Господната трапеза чете един списък от 300 души и тя е в този списък, благодари, че се молим и за нея. И така, ще се молим и сега. Казвайте, ако имате някакви особени нужди, пак ще се молим за вас и от вас. Господ да даде сила, да може да се справи с тия братя. Моите уважения към тия братя, но като му, аз му казах, да, ако трябва да го запишеме на еди кой си събор е написано, а на тебе, на оня, който проповядва повторно кръщение. А на тема, на тия, които проповядват второ кръщение. Остави другото, той се подлага на химио и лъчетерапия. Защо? Сега това ето Сашо от Горна Оряховица, въпреки лъчетерапията на жена му, няма нали направи за изследване, много е добре, слава на Бога, ай Боже да е. Да, не, но брат Мирослав да, сега повръща. А той се отравя. Няма какво да се заблуждава. Димчо е тук свидетел. Митра, товар в главата. Молихме се, дойде тя и дъщеря и на боли на Ливада. Отидахме, казва, на преглед. Караха е в един тунел, търсят ракови клетки, няма ракови клетки. И професор ме пита дъщеря, кой ти цари майка? Ако ти кажа, може да похулиш и да пострадаш. Та как ще похула? Нали аз виждам, ето тук документи и тук документи. Молихме се на Бога и Бог и цари. Не се съмнявам, друг не може да го направи. Така е. Друг не можеше да го направи. Имаше голем тумор в главата с разсейки. Нема ги и разсейките. Сега ще я закараме във Варна. Има конгрес на онколозите. Да я видят. И да видят, че стават и чудеса. Но, преди да я закараме, няколко дни преди да заминат, да й направим една химиотерапия. И като й правят химиотерапията, тя умира на химиотерапия. Е, това е Митра. Мъжа й работеше в военното министерство, дъщеря й работеше в Министерство на просвета. Това е, което ние чуваме и виждаме. И затова внимавайте с тия химиотерапии, защото това са отрови, които Лъчезар Аврамов ли се казваше, професора казва. Не може с хирург, той е хирург, точно онколог. Не може с химиотерапия да се убият. Вика раковите клетки, раковите образования. Защото те мутират. Yeah. И ние ги атакуваме с една отрова, която разбираме, че тя може да ги отрови. Но те мутират до 500 мутанти. Трябва да намерим 500, вика, лекарства, които да убиеме раковото образование. А Господ го убива с една молитва. Изневерих на мъжа си, прощавай ми, Господи, Господ ти прощавай, ти ликвидира. И ти ликвидира демона. Помните, нали? Антуанета. Yeah. Патерица. Издеврих на мъжа ми, Бог дигна и цели. Добре, ще се молиме, каза братът. За Йонка, обади се Йонка. Е, Йонка се обадила. По-добре, сега нека добре. Да се молим за нея. Да, добре, да се молим да за Йонка, за
Са лили да се моли. Бела. За лили, лили. Лили също не е добре. За Иво ще се молим тук на една дрешка. Там не може. Той е свързан от алкохолен дух. Нали? Това е демон. Сега ние ходихме с тебе, ама какво стана тогава молитва и си за него. Ай, нищо не прави. Вие чувате много често за Фиданка от Кюстендил. Фиданка дойде у дома, ние се събирахме тогава всеки понеделник. Не можеше да говори, беше увредили говора, като се лекували за сигло вождане и каза: живея само с една чаша коняк сутрин, една чаша коняк вечер, не мога нищо да я всичко повеща, и една кутия цигари. Бех в Суходол, лекуваха ме, нищо. Бех в болница, лекуваха ме, нищо. Ходих на хом, тия оглобождания, увредиха ми голова. Нищо. Помолихме се, там с някои братя, дух на алкохол, напусти тялото й, дух на никотин, напусти тялото й, и тя отива на другия ден на работа, работеше барманка, шефа й носи една чаша коняк, една кутия цигари, и тя каза: много интересно, нито ми се пие, нито ми се пуши. Нито ми се... Е, айде не ми прави номера сега, никакви номера. Отидахме там, в бара, питахме момичета, дето работи с тях. Знаете ли? Знаем. И там дойде един свещеник и ние го питаме: знаете ли какво стана с Фиданка? А, знам, знам. Знам, вика, тя ми е роднина. Тя беше алкохоличка, ето сега е здрава, яде, пие, нищо и няма. И тя беше кожа и кости, 40 кг беше. Сега е сигурно 80 или 70, или най-малко 70. И питаме свещеник: бихте ли казали две думи? Не, забранено. Светия Синод издал постановление, свещените нямат право на медийна изява. Нямат право на медийна изява. Абе, това свещеник Веселин жив ли е, вие поне? Абе, отдавна не съм го виждал, мисля, че някъде по чужбина. А? Да. Мисля, че е по чужбина. Заминал е за чужбина. Така че в Света София не е. Света София служише и като пошла да проповядва той, и аз пошлах да хода, напълни си църквата. Обаче по едно време отива, каза 5-6 думи и то. И аз отидах при него и: ма какво става, бе? Какво става с теб? И кълава в канцеларията, за да ти покажа решението. Не е решение, а окръжното на Светия Симон. Забранява се на свещеници да проповядват повече от 5 минути. Така? Повече от 5 минути. Какво ще кажат на народа за 5 минути? Докато кажат на светията кога се е родил, рождената водата, и 5 минути. Дано вече не е така. Дано да не е вече. Ама той това ми каза. Същата работа. 5-10 минути. На определени места е точно така. Точно така. Или пък говорят така, че да не ги чуеш. Ти като говорят, има гледам там, като мен старци, баби, е така казали. То не е. Има бързореци. Бързореци има, които говорят бързо и нищо не им се разбира. Да, не се чува. Добре, молим се. Да. За Иво. Правильно. Да. За мен. Да. Ладно, Владимир. А, добре. Будьте продолжите малко. Господи Иисус.
слава да бъде името ти. Благодарим ти, че те имаме. Благодарим ти за словото, което ти даде на апостолите, а то дойде и до нас. Благодарим ти за тия човеци, които са дошли на територията на град София, тогава е била Сердика. Амин. И са донесли Евангелието. Благодарим ти на тия твои свещено служители, които са кръщавали дедите ни, прадедите ни, и Евангелието и Библията е дошла до нас. Благодарим ти, защото в твоите думи има дух и живот. Алелуя. Господи, прости ни, че сме се отхлъзвали по разни учители, които са проповядвали отклонение от Твоето Слово. Затова ни помогни сега да се държим за чистото и за пълното Христово Евангелие и никак да не се интересуваме какво ще каже света за нас, какво ще кажат човеците за нас. Но те молиме, каквото сме съгрешавали от малки деца, когато сме знаели и когато не сме знаели, прости ни, Господи. Помилвай ни, Господи Исусе, слава да бъде ни. Алилуя! Благодарим ти, Господи, че ни милваш. Благодарим ти, Душе Святи. И сега те молиме, Душе Святи, дойди между нас, чуй молитвите ни и със сила ми изпълни. Ние викаме пред Тебе, Отче Святи, и праведни, и за Иво, който е вързан от дух на алкохол. Тази негова дреха символизира неговото тяло. И ние те молим да поставиш печата на Святия Дух върху тази дреха. И когато бъде облечена дух на алкохол, дух на никотин, в името на Отца и Сина и Святия Дух ти заповядваме да напуснеш, душата му. Амин. Да напуснеш духа му. Амин. Да напуснеш ума му. Амин. Да напуснеш сърцето му. Амин. Да се махаш от Иво. Амин. И да отивате там, където Бог се определил място за вас. Амин. Господи, спаси го и помилвай го. Молите за брат Владимир. Спаси и помилвай брат Владимир. Освети и тази дреха. Амин. Да бъде поставено върху тялото му, да се разпръснат всички болести, нивни чисти духове. Амин. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за сестра Мария. От Първа евангелска църква има проблеми с очите. И цели очите, Господи. Милост за тия дечица, Господи, които имат 4 и 7 диоптра. Късо гледство на очичките и целития деца, Господи, помилвай ги и възстанови зрението им. Амин. Молим ти за всички други, които са, Господи, молите за сестра Мариана, обади ми се днеска, помогни, Господи, ти си мощен и силен, и Теодора, и Мариана, и Кърчо, да отвориш очите. Амин. И да прогледна, да да се прослави името ти. Господи, вярваме, че ти можеш да направиш това. Очите им да започнат да виждат. Амин. Те да станат твои свидетели. Амин. Че ти изцеляваш болни. Невиждащи, нездращи, молим те, Господи, за уния човеци, които са в особено тежко състояние на брат Мирослав. Господи, моля те да го изолираш от тия пастири, които го насилват там да кръщава децата си втори път и той да си кръщава. Моля те, Господи, изпълни го със сила. И му дай сила да отсече тая химиотерапия, която го трови и го убива. Моля ти се, дай му вяра, придай му вяра, Господи. Говори му, Господи. Молим ти също така за сестра Имела. Освободи от тия бесове, които я лъжат.
Ако е извършила смъртни грехове, припомни ги да ги изповяда. Милост и за Йонка, Господи, помогни напълно да се възстанови и да се върне, а и за брат и да си намери работа. Амин, Боже. Сине Давидов, мили си за всеки един от нас. Моля ти за тия. Той е списък, който го четеме от 300 души. Сега те моля, Господи, мили си за всички тия човеки. Моля те особено за това момиче, братовчетката Виолета на брат Иван, която е затънала некъде из Германия в греха. Измъкни от тая смрад там, Господи, да се върне България, очистена, осветена. Помилвай я, Господи. Молим се, Господи, за Петя, Петрана с изкривен гръбнак, помогни на нея, ако е вършила смъртни грехове, да ги изповяда. Да ги изповяда, за да бъде развързана. Милост за Костя, който е в много тежко състояние. Милост за Светомир и Снежана. Милост за Манол. Моля ти за всички останали 300 души. Помилвай ги, благослови ги. Господи, ти ги знаеш, колко пъти сме ги казвали пред теб. И сега те молим, души святи, дойди със силата си. Изпълни ни с огъня си. Изпълни ни с присъствието си. Нека твой огън да мине от темето на главите ни, от пръстите на краката. Молим те, Господи, да мине твой огън през краката ни, през ръцете ни, през главите ни и да ни цериш. Изпълни ни с силата си. Святи, изцелявай главоболя, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай песъци, камъни в бъбреците, изцелявай бъбреци, изцелявай гризави, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай сухожилия, мускули, изцелявай Господи, кожни заболявания, топявай, изгаряй, туморни и ракови образования. Слава на бъдене, алилуя! Алилуя! Господи, благослови народа ти! Молим се, пази ни да ходим в пълнотата на Твоето Евангелие, в чистотата на Твоето Евангелие. Пази ни от греха, пази ни от суетата, от лъжата на този свят. Господи, пази ни от лъже братя, лъже христи, антихристи, сатанисти, еретици, пази ни, Господи. Молите се. Пази домовете на християните. И сега, като се съединяваме с Божия Дух, в името на Отца и Сина и Святия Дух, заповядваме ви всички магиоснически духове, всички болести духове. Напустете телата ни, напустете душите ни, напустете духовете ни, напустете домовете ни, живете там, където Бог е определил място. Заменяме ви с дух на сила, за силата на Святия Дух, за Христовата любов, за всевладение и контрол. Слава да бъде ни! Благодарим ти, Господи, славим ти и те величаваме. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, която твоя син ни е научил да се молим, Отче святи и праведни, и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярваме в един Бог,
и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се поклони от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и сиди отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духът Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Да се помолим Господа да опази България от войната, прави извинявам се. Господа да опази България от войната. Амин. Добре. Господи, молиме те, опази България от война. Амин. Ето ти даде откровение, видение на много хора в България си дал, че има опасност от война, че идват самолети, ракети, разрушават и правят порази. Но ти си мощен, Господи, да отмениш този план на лукавите сили. Амин. Ние те молиме, опази небето на България, твоите ангели. Амин. Моля те, опази и дай мъдрост на нашите управници да не се изхвърлят, но да внимават какво говорят. Но ти си, който ще ни ръководиш, ти си, който ще ни опазиш, затова на тебе разчитаме. Опази страната ни от военни действия. Спри, молиме те, и войната в Украина. Загиват все повече и повече хора, и руснаци, и украинци. И вярваме, че това не е твоята воля, защото ти си казал, мир ви оставам, моя мир ви давам. Сами се изпощават сърцата ви. Царете управниците на народите, мислят за войни. При вас да не бъде тъй. Ние мислиме, Господи, за мир. Слава да бъде ни угодно името ти. Амин. Амин. И бличите молитви, молете си за мир в България. Трябва да намерим цигари. Ами алкохола. Маса народ загива директно, ти казвам от рак на белия дроб. Хората, които са пушачи, като ги бане COVID 18-19, тъжко. Затова Бог да те даде сили, защото ние знаем, и аз съм пушил. И аз знам колко и знаеш и просто. Отказвам се от сега. Молят се за мене на бачки. Тием на работа и директор идва и пешно запали една цигара. И аз да ми откажа на директора, защото колкото е директор. А той идва да дявола го праща. И после след обед мине по край мене и вика, бе свърших цигарите, имаш и дай една цигара. И аз отидам да си купа и заповяда. И аз и на другите. По едно време казах, и кога ти отказа. На Батчо Киро прокладва Манол, Манол беше на 70 години вече. Дошли едни християни в църквата и попитали, може ли да ви задам един въпрос? Да. Пише ли нещо в Библията за пушенето на цигари? Манол казал, нищо не пуши, нищо не пише за цигари. А, добре. А за игра на карти, не пише нищо и за игра на карти. И те си тръгнали. А той казал, момчета, може ли да ви попитам нещо? Да. Кажете, вие християни ли сте? И да, ние сме християни. Ама вярвате ли, че Исус е Син Божий? Вярваме. А вярвате ли, че Той е имал 12 апостоли? Да, вярваме и тайната вечер.
А вие представяте ли си на тайната вечера Исус Христос и апостолите запалили цигара и играят карти? Ами, не става. Що не става, ако сте християни, трябва да хвърлите цигари. Това ви беше последната цигара. Господ ми даде сила и като ме срещаха тия дето, знаеха, че бъдето ви към край, отказах и ден до хлад. Аре, не се прави толкова. Не, до тук. До тук. Ти знаеш колко е хубаво сега да не се чувърка да запалим цигари. Колко съм си добре. Ние си хора парите в цигарите. И така и с алкохол. И така да се изправим и да се молим и да седим. Господи, идваме Отче святи и праведни пред Теб, заедно с Твоята рабиня Красимира. Лукави духове на никотин и алкохол са я вързали и я измъчват и я водят с тия въжета вързани към бездната. Сега те молиме с огъня на Святия Дух да отсечеш тия въжета. Амин. И тя повече да не и се пуши, нито да и се пие. Духове на алкохол и на никотин, сега ви заповядваме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Напуснете сърцето. Амин. Напуснете ума. Амин. Напуснете волята. Амин. Напуснете душата. Амин. Напуснете духа на Красимира. Амин. Отивайте там, където Бог ми оправил място. Не се връщайте повече. Амин. В името на Исус. Амин. Казвай, Панчо, какво е? Значи за нея виждам една върволица, огромни мравки. Огромни. Някакви такива не съм виждал, не знам дали въобще има, но... Дали изобщо са мравки? Мравки. Така. Прости ни греховете и виждам един свещеник, който е застанал пред едни коленичили деца и е положил ръце върху тях и се моли за тях. Защото казва, откакто се помним от деца до ден днешен. За късогледите деца, значи по възможност, мисля, че са по-големички, могат ти се да си изповядат. Едното е 12, другото е на 13 години. Да, да си изповядат те и родителите им по мирния договор. Мисля, че за едното са се изповядали. Не. Но има, може би, наследствена обремененост там. Сега не ги осъждам, обаче какво да прави това обиче? Нейният дядо е бил бодигард на другар Жив. И мен ме обвини, че аз съм написал една книга, в която съм лъгал, че нали, по заповед на Тодор Живков, Бог е използвал Тодор Живков, аз да отида в Египет. Но това е така. Тодор Живков отиде в Египет, показа му на Арцадат, едни електрокари и мотокари, които не върват. Тодор Живков се обажда на министъра, министъра на нашия директор и се разминахме там по пътеката. Петре, веднага трябва да заминеш за Египет. Там е станал и голям гап. Ето, Бог потреби дали най-големите да ме пратят там в Египет, за да видя това местенце, където Исус, Стева Мария и Йосиф, свети Йосиф, са живяли 3 месеца и половина. Казвай на там. Така да... Брат Мирослав, да? Значи виждам един скелет, окачен на стойка. Има такива скелети в анатомиите. Да. Анатомия, да. Студентите се занимават, изучават костите. Череп и кости да нямаш некъде дома по... Не, чецове, не, по... такива... Кажи му, че за брат Мирослав става. За брат Мирослав става. За брат Мирослав. За брат Мирослав. Череп и кости. Череп, скелетна стойка, такъв, който се използва при учебни занятия по анатомия. Абе, може да има нещо от тех някаква книга, той да се огледа. Кажи му, той ще ми се вади и на мен.
играйте си с огъня с тия книги. Бе, Тимчо си е намерил там някакво решение. Такива хора да се низвергнат от църквата, които разнасят атеистична литература и носят църквата еретически книги. Да се низвергнат. Църква, казва Свети Иоанн Крущатски, в която не е споменато името Бог, е светска книга. Безбожна. Безбожна книга. Светска и безбожна книга. И там тази бойка се чуди какво да ги прави, тая книга каква, оная книга каква. Измислици, литературни измишлоти, казвай. Така, изцеление на различни болести. Изповядвайте един на друг греховете си и молете се един за друг, за да изцереете. Амин. За символа на вярата виждам ескадрила бойни самолети летят в небесата. Ако се сещате всека сутрин и всека вечер си казвайте символа на вярата. Дали, това е мнение на един свят човек, който казва, това е сигурна защита срещу клетките, магиосничествата, като изповядаш във Вселената. Много изпадаш с вяра, разбира се, не да дремеш, да мислиш за друго и да повтараш тия. Защото той ще се опита врага да те отклони и да мислиш за манчата там или за нещо друго, а да не мислиш в това, което изговаряш. Един Бог, Съдържител, поред на всичко видимо и невидимо. Сега не знам дали разбрахте, в Америка там ще възкресяват мъртви. Замразяват ги и ще ги възкресяват. Не мога да. Кой си им даде живот? Кой си им даде живот? Ама не знам. Сега ще ли да направят, че тия замразени клетки при някакви условия, дали ще си събудят хората и ще възкръснат. Още на тълък го замразиха на времето, направиха му златен череп, смениха му коста на череп, направиха му златен и като се открие лекарство за възкресяване на мъртви, ще го възкресат и тълък. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Амин.